Здравейте и добре дошли в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим 10 най-добри дестинации, които си заслужава да посетите в Хърватия. Хърватия е страна, която набира все по-голяма популярност през последните години и с основание. Тук ще намерите прекрасен климат с над 2500 слънчеви часа годишно, красиви културни градове, живописни пристанища, зашеметяваща природа и стотици острови. И така, без да губим време, да започнем нашето пътешествие. Номер 10. Шибеник. Шибеник е бил важен ренесансов център в Хърватия през 15 и 16 век. Много сгради, включително внушителната катедрала Свети Яко, са издигнати през този период. Тронната катедрала, защитена от ЮНЕСКО, е особено зашеметяваща, тъй като е построена от варовик и бял мрамор, произхождащи от остров Брач. Шибеник е родното място и резиденция на много учени, писатели, художници и скулптури, чието резиденции са безупречно поддържани. Разходката по алеите ще ви пренесе назад във времената, когато градът процъфтява под венецианското управление. Номер 9. Хвар. Остров Хвар се намира в централна Далмация, край бреговете на Макарска ривиера на континента и между островите Брач, Вис, Корчула и полуостров Пелешац. Град Хвар, Върбовска, Стари град и Елса са най-популярните градове на острова. Красива природа, добра туристическа инфраструктура, прекрасни плажове, много история и добър нощен живот са някои от причините да посетите Хвар. От исторически стари градове, датиращи от древни времена, до прекрасни каменисти плажове и природни красоти, остров Хвар е чудо, което трябва да бъде открито. Номер 8. Корчула. Остров Корчула в Хърватия е остров в централна Далмация и е вторият по население остров в Адриатика. Средиземноморската флора, включително обширни борови гори, покрива целия остров. Гъста, тъмна гора е причината за името му. Когато гръцките колонисти от Коркира, Корфу, образуват колония на острова през 6 век преди новата ера, нарекли я Коркира Мелайна. Черна Коркира. Както по-голямата част от Хърватия, Корчула е пълна с природна красота. Корчула също е дом на грандиозна винена култура, зашеметяващ стар град, колекция от скрити плажове, безкрайни маслинови горички и някои уникални специалитети за хранене. Корчула е добре известна, но не е толкова натоварена или пренаселена като другите хърватски острови. Номер 7. Трогир. Трогир е известен с това, че има исторически център, който се счита за най-запазения средновековен град в Централна Европа. Историческият център често е наричан от мнозина открит музей, поради богатството си от романски, готически, ренесансови и барокови сгради. Ще ви бъде интересно да научите, че поради всички сгради с историческо значение, предимно от венециански период, открити в Трогир, целият център на града е обявен за център на ЮНЕСКО за световно наследство. Номер 6. Ровин. Ровин определено се заслужава да се посети. Този живописен крайбрежен град е един от най-красивите градове в Хърватия и идеален пример за това колко разнообразни са градовете по хърватското крайбрежие. Ровин няма никакви исторически забележителности сами по себе си, но целият град е изключително красив с многобройни кътчета с идеалната картина. Номер 5. Пула. Пула е хубаво място за посещение. Този хърватски крайбрежен град е дом на някои от най-добре запазените римски руини в страната, включително величествената арена, която е домакин на множество събития през цялата година. Намира се в южния край на полуостров Истрия и е седмият по големина град в Хърватия. Ако посетите Пула през лятото, ще можете да се насладите на много красиви плажове и кристално чисто море. Римския амфитеатър, датиращ от 1 век след Христа, е най-популярната атракция на Пула. Той е добре запазен, а днес служи и като място за летни фестивали и концерти. Номер 4. Задар. Разположен на далматинското крайбрежие на Хърватия, Задар е странен морски град с очарователен исторически център, завидна ресторантска сцена и разпръснати национални паркове, които са на една ръка разстояние. Задар отдавна пленява въображението на тези, които стъпват в него. Първи го завладяват римляните, последвани от венецианците, и влиянието на двете империи доминира в архитектурния облик на града. С толкова много кътчета за откриване, Задар знае как да впечатли всеки турист. Сухопътната порта от ренесансовата епоха, една от многото триумфарни арки на Стария град, е част от старата отбранителна система на града и обект на световното наследство на ЮНЕСКО. Номер 3. Загреб. Загреб е една от най-вълнуващите дестинации в Европа. Далеч от това да се ограничава до музеи, официални ресторанти и галерии, животът в Загреб се живее по улицата на самия град с публично изкуство, улична храна и величествени зелени паркове, които радват както местните, така и туристите през всички 4 сезона. Заглушена между южните склонове на планината Медведница и бреговете на река Сава, Загреб, столицата на Хърватия, често е засенчена от по-бляскавите си крайбрежни копия. Номер 2. Сплит. Сплит е най-големият град в Далмация и вторият по големина в Хърватия. Той е крайбрежен град с атмосфера на малък град, шумни улици и спокойни местни жители. Сплит днес е сред най-популярните места за посещение в Хърватия. Разположен в средата на Далмация, Сплит е чудесно начало за вашата обиколка на Хърватия. Освен това е важен транспортен център и пристанищен град. Той е прекрасен за посещение от юни до октомври.
Старият му град предлага разнообразие от атракции, включително оживени кафенета, живописна крайбрежна алея, наречена Рива, очарователни ресторанти, предлагащи вкусни ястия, красиви плажове, исторически бутикови хотели и уютни винени барове, които привличат много посетители всяка година. Номер 1 – Дубровник. Град с покриви с червени керамиди, хълмове с сенки от борове и кипариси и изкрящи чуркоазени води. Старият град на Дубровник зашеметява както със своята архитектура, така и с пейзаж. Заобикалящите го каменни стени, построени между 11 и 13 век, за да предпазят града от войни и епидемии, се простират на цели 1,3 мили, включвайки огромна система от крепости, бастиони и пътеки, които предлагат спиращи дъха гледки. Главната улица на Стария град Страдон, известна сред местните като Плака, също си заслужава да бъде проучена. Особено приятно е в късния следобед, когато слънцето огрява историческите сгради и лястовиците се реят в синьото небе отгоре. И така стигнахме до края на нашето видео. Това беше нашият топ 10 от най-добрите места за посещение в Хърватия. Ако сте посетили някои от тези места или имате любима дестинация, която не споменахме, споделете я в коментарите. Благодарим ви за гледането и до скоро! Не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още интересни дестинации в света.